22 часа и 50 минути. В понеделник по време на Big Brother Live се случиха първите елиминации за сезона. За вота на публиката се бориха Нора Неткова, Диона, Валентин Кулагин, Божана, Наско и Константин. Волята на зрителите бе категорична. Първият се квартирант, който напуска къщата, е... Нора, това си ти! Да, да. Доста по-лесно. Сега трябва само да реша кой да бъде следващия. Говори Big Brother Нора, имаш 30 секунди да напуснеш къщата. Не махай, така, те почти в ръката. Кали да излязам? Да, така, веднага. Нещата почват да ми се нарежат както искам. Нека да ти се нарежат. Спокойно! Чао, Коте! Спокойно, знаеш, че съм аз. Няма проблем. Успех навън! Ричи! Той въздуха се промени, ма. Сега ще сложат колаги за президент. Рано се чувствам с него. Какво очакваш да се случи след днес? След първата елиминация в къщата? Аз искрено се надявам напрежението малко да спадне, защото грешейки сега осъзнавам, съм си мислила така, че напрежението ще спадне, защото си мислех, че като го няма един от факлите горящи, огъня ще се потуши. Обаче сега разбирам, че Колагин ще намери своята следваща жертва. Не успя да ни убеди в своята святост. Божана, ще трябва да я оправим багажа. Чакай, още не е истина. Всички коментират, ти буха ли си? Дай време малко. Всички го коментират това нещо. Ти направо се едно, ти ме изумяваш. Ме защо? Какво трябва? Що си фиксирала в мен? Ти не мога да разбера. Не се фиксирам, просто ти казвам. Всички коментират в момента това напускане. Аз не виждам никой да коментира в момента. Всички мълчат. Ама аз защо не знам кой е това, айде. Ставаш и ставаш, като не ти харесва. Ами какво е идиосваш? Направи нещо тогава да спра, айде, направи. Накарай ме да спра тогава, като не е, като няма ставаш. Мълчи всички. Айде. Ма моля да спре да говориш. Няма да спра да говоря. Вие ми казваше, че няма да спра да говоря. И това наистина се случи. Всички коментират, аз ще спра да говоря. Не, не, да спираш. Кво е това, айде. Еми, айде, млъкни. Ще мъкна, когато аз пожелая, не когато ти ни кажеш. Чакаме да ни кажа. Който не му е приятно, става и влиза. Ставаш и съдиш, като не ти е приятно. Как така аз на никой не казах да мъкни, бе? Аз на един човек не казах мъкни. Това беше Нора, така е Нора. Не, няма това. Никакъв шанс. Напрежението, което се създава от... От характера на Колагин, това непрекъснато бърборене, заяждане, чакане на удобен повод да скочи да разкъса някой невинна жертва, на мен ми е много по-трудно за понасене, отколкото студа навън и така по-лошите битови условия. Мен това още не ме притеснява. Тогава от какво се притесняваш? От това, което ми се налага да понасям, да приемам. От това, че хора като Папи Ханс, като мен, като Божана, като Лора, като Наско дори, са принудени да стоят в смирена позиция и коленичили пред едно чудовище, което има характер на Сатана. А затова днеска кредит ми се нахвърляше, съжаляваш, горчиво. Много малко живота... Обещавам, че ще съсипе тази другата седмица. Ще си пострижи сама косата. Дето така обижда тя без причина. Целия съм син. Матко. Виж ми ръцете. Да. Виж ми ръцете. Да, ама аз... Никой не е казал, че не си по-стара. Напротив, тя каза, че съм некадърни, че съм получил. Ами е тази същата тук, където не знам името даже. Защото тя името и не е Диона. Не знам даже името твое. Следващата жертва е под прицел, да знаете. И това няма да спре. Който самичък се постави на мушката, той ще изгърми.